какво става, хора? Аз съм Алек и днес ще ви покажа готини Roblox аватарчета, които са безплатни и можете да ги пробвате. Нека да започваме. Първото, което ще направим е да отидем на Marketplace, защото там може да си купите такива неща. А, Едно от нещата, които може да не знаете, е, че има и всъщност, ако имате два Roblox, аз имам един, но това е друг въпрос. Ако напишете капибара, аз съм на български. Окей, извинете, значи трябва да напишете капибара, не папара. Малко сигурно ще излязат някакви руски неща, понеже няма много капибара. Като търсите капибара и някъде от първите скинчета, които би трябвало да ви излязат. Какво по дяволите? Какво по дяволите? Това е 130 Robux, това е 50, това е 50, това е 50, това е 35, това е 2, това е 129, а това е 2. Доста готино скинче всъщност. Което аз имам. То е доста готино. Обаче не трябва да носите никакви аксесуари на вашият аватар. Той доста ме харесва. Нека да отидем към безплатните неща. Това е само един айтем, който може да ви хареса. Нека да преминем към безплатните неща. Безплатните неща, които трябва да опитате. Просто трябва. Защото няма как да не е. Нека да започнем с... Ако напишете скели в шопът, ще ви излязат сигурно бая безплатни неща, понеже има един аватар, който се казва Скели и той е безплатен. Бих ви го препоръчал, понеже е доста хубав и също един от приятелите ми, Митето, го има. И да, има всякакви видове. Честно казано, любимият ми скели е ето този. Почти всички са от Red Legend Death. Да, но ако отидете малко по-надолу, може да намерите и неща, които всъщност струват пари. Да, струват Robux. Обаче, ако отидете ето тук, може да видите ето това Black Skelly, което аз обожавам. Не трябва да носите никакви аксесуари, които да са ви по тялото. И по този начин, този айтем ще ви седи супер добре и е напълно безплатен. Нека да ви покажа една идея за аватар. Ако сте бедни. Нали знаете, ако отидам на моя аватар, аз имам и платени неща върху аватара. Аз имам нещо, което нямам пари да сложа на айтем шопа. Но имам едно чудо. Казва се Rick Roll T-shirt. И всъщност вие сте рикролнати, когато я носите и рикролвате доста хора. Да. Рикролвате доста хора.
Това ми хареса. И кровате доста хора. Ето това. Чудо. Стои добре, нали? Но нека да махнем нещата, които не можете да си позволите, понеже сте бедни, както съм аз. И всъщност аватарчето ще изглежда доста добре. Нека да изчакаме малко. Да. Всъщност, ако махнем и тази тениска и си сложим имаше едно, чакайте да го намеря. Да, и така става, но би трябвало да, чакайте да намеря едно нещо, което е безплатно и седи доста добре. Всичките айтеми ще ви ги покажа в линк в описанието. Ще ви покажа всичките айтеми. Да. Има и още доста неща, които можете да си вземете безплатно, които всъщност са доста хубави, ако трябва да сме честни. Така че, отиваме пак там и ще ви покажа един от нещата, които трябва да си купите всъщност. Доста са хубави и са безплатни. Ако напишете 0 и 0 на ето тук, значи, ето тук, трябва да цъкнете ето този бутон тук горе и ще сте в Item Shop. И ако отидете точно под надписа Marketplace и търсите надолу, би трябвало да намерите това Price. И тук трябва да не е any price, а долното. 0 и 0. И цъкате Go. И по този начин ще ви излизат само безплатни неща. Всъщност има доста хубави и безплатни неща. Но най-хубавите са, ако отидете точно над Price, има едно, което се казва All Creators. И тук може да напишем Roblox. И ето така. Сега отиваме само на айтемите, които са създадени от Roblox. Всъщност. И те също са доста готини. Ето тук можете да ги видите. Линк за този филтър и всичките тези неща ще остава в описанието. Та мисля, че това са достатъчно безплатни неща, за които да си купите. Благодаря за гледането. Пръснете лайк бутона, абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпускате още такива готини видеа. Това беше от мен. Чао!